Здравейте, аз съм Ани и ако предния път ви представих топ 10 най-бързи животни в света, то днес ще ви представя топ 10 най-бавни животни в света. Номер 10. Американски горски бекас. Най-бавната птица в света, въпреки че е много по-бърза в сравнение с другите животни, включени в този списък, тя държи рекорда за най-бавната скорост при летене и регистрирана някога за птица 8 км в час. Номер 9. Морска крава. Техният размер достига до 4 метра дължина и тежат до 1300 кг. Трябва да се движат с това тегло във водата с малки ръчички като плавници. Нищо чудно, че те се движат толкова бавно. Номер 8. Гила монстър. Гила е бавно движещ се гущер. Неговия размер може да достигне 60 см и обикновено тежи в границите от 350 до 700 грама. Гила е единственият отровен гущер с произход САЩ и един от само двата познати вида отровни гущери в Северна Америка, но тъй като се движи толкова бавно, не представлява заплаха за хората. Номер 7. Морско конче. Има 54 вида морски кончета. Размерът на морското конче е от 1,5 до 35,5 см. Морските кончета плуват в изправено положение. Те са най-бавно движещите се риби в света с максимална скорост от 1,5 метра в час. Номер 6. Гол охлюв. Както може би вече сте се досетили, голите охлюви се движат много бавно. Толкова бавно, че максималната скорост, регистрирана някога от гол охлюв, е 0,3 км в час. Номер 5. Коала. Коалите са родом от Австралия, както и ленивците. И двете са много сладки и много бавни. Но защо да бързат? Има достатъчно листа по дърветата за всички. Номер 4. Галапагоска костенурка. Гигантската костенурка е най-бавното в света влечуго и едно от най-бавните животни в света, но с продължителност на живота 190 години. Освен това, че се движи бавно, тежи около 300 кг. Номер 2. Морска звезда. Невероятно, но да, някои видове морски звезди се движат по-бързо от ленивците и охлювите. Има около 1500 вида морски звезди и повечето от тях не могат да се движат бързо. Морската звезда се движи със скорост само 15 см в минута. Представете си това колко е малко. Но има и други видове, които могат да изминат 2,8 метра в минута. Това е 0,168 км в час. Номер 1. Охлюв. Не е изненадващо, че охлювът в градината е най-бавното движещо се създание в света на животните. Той се движи с максимална скорост от 1,3 см в секунда. Това е по-малко от 1 метър на минута, 78 см, за да бъдем точни, или 47 метра на час. Това означава, че ще му отнеме над 21 часа, за да измине 1 км. Виждала съм растения растат по-бързо и сериозно. Сега, имаме бонус точка. Ленивец. Най-бавното животно в света, също така едно от най-бавните животни в света, също е едно от най-очарователните. Ленивецът е толкова бавен, че всъщност е кръстен на своята мудност. Ако ленивец реши да се премести, той може да достигне максимална скорост от 2 метра в минута. Това е 0,12 км в час. Обичам ви и така. До нови срещи!